сега в студиото е Костадин Георгиев, известен като Коце като Калки. Добро утро. Добро утро. Успяхте ли да гласувате? Хайде на вие да не разваляме сутрешния етикет. Благодаря. Побързах първо да дойда при вас от уважение към телевизията и след това съм се отправил към урните, защото много интересно, тази година има невероятен феномен. Аз до сега не съм виждал толкова много хора да гласуват. И мисля, че не е заради задължителното гласуване. Така си мисля. А по-скоро заради протестния вот. Просто смятам, че хората искат да си променят съдбата, не искат да живеят по този начин. Това е. А както знаем, в демокрациите изборите променят начина, по който се живее. Стига да не са манипулирани изборите, защото... Опасявате ли се от подобно нещо? Това е традиция, то не е само България, то навсякъде е традиция тая работа. Между другото, един каламбур, тъй като вие имате така доста любопитна роля в онзи прекрасен филм «Мисия Лондон». Преди малко оттам се включи Даниела Георгиева. Не смятате ли, че цялата ни държава живеем в някаква мисия Лондон вече? Ами, да, той филма така много добре онагледаваше абсурда, в който така живеем. Което несъмнено ни е оставен от соца този абсурд, но той някак си се разви. И то в много интересна посока. Но продължава да си бъде абсурд. Просто аз гледам и се забавлявам. Явно и на хората така им дойде и доста сериозно чувство за хумор в интернет. Защото то пък не може всичко да бъде много сериозно. Естествено, човек трябва да намира и някакъв начин отдушник в хумора, защото иначе просто ще ни убият. Да, както имаше един вид, по-добре да се смееш, защото ако замлъкнеш, става страшно. Много сте прав. Сега, между другото, много любопитно, че в Съединените щати също има протести срещу президентите, като президента Тръмп. Как виждате така нивото на българската демокрация? Защото сте... между другото, хайде да използвам част от вашето творчество. Един от албумите се казваше «Векът на любовта». Да. А сега, като се погледне на улицата, по-скоро да обичаш ли ти идва или да мразиш силно? Тя, любовта, не е отменена и никога няма да бъде отменена. И винаги ще бъде... Става много платена вече, май. Сигурно става платена. И все пак, да говорим все пак пречупено през политическата призма, нали? Това е. Да, през политическата призма. Ами по повод това, което са протестите в Тръмп, беше любопитно да се поразровим и да видим, че голяма част от тези хора, които протестират, получават по 17-18 долара на час. Някои достигат до 1500 долара на седмица. Тези пари откъде идват горе-долу се изясни също така. Какво да кажа? Убеден съм, че има много привърженици на, несъмнено, на Клинтън. Аз лично познавам такива. Ние бяхме миналата година, между другото, на турне в Щатите и Канада. Сигурно това пропуснах да ти кажа. А усещаш ли се там този гняв отдолу на американската нация? Защото този протестен вод там не беше уловен изобщо. Ами, не мога да кажа, че точно гняв е думата, която да се усещава, но определено по целия свят върви една вълна. Вълната, че хората просто не искат да живеят по този начин, не желаят да ги управляват транснационалните капитали. Да влеземе, господин президент. Добър ден! Здравейте, Сашо Дойнов, свободно се, който се кръснява. Седни и аз съм бил на обратно. Не, тук на диванчето. Да си говорим за Тръмп, че между другото транспорта ли е някакъв проблем, но... Това е... По целия свят има такава вълна. Хората просто някакси започнаха да осъзнават, че не се живее по този начин. Не е това смисъла на живота. Тоест, 20 години да те яздат, още 20 да изплащаш други кредити и живота ти да мине в яздане от някакви хора. Не става. Обяздиха ли ни, Сашо, през последните години? Последните години не само, че ни обяздиха, ами просто ни... Такова, червена точка нямаме, така че да. Усещам горе-долу на къде се отива. Каталясахме да ни таковат последните години и както е видно, вече няма да е тая. То си тръгна. Да. Тръгна работата. Гласува, хайде да минем в подка вече по-приятелски тон. Гласува ли днес? Току-що. Гласувах, ходих, пуснах своя вод. Имаше ли опашка? Имаше в едно училище в Лаос голема патаклама. Там, защото е 2-1. Да. Ние гласувахме тук, нашия продуцент Аника Димитрова успя да гласува за
точно за 2 минути и 40 секунди. Браво, браво. Страхотно. Между другото, миналата седмица бяхме в Брюксел, имахме спектакъл там. И бяхме първите, които гласувахме в 7 сутринта, защото така ни се наложи. След нас се изсипа една тълпа, сигурно от стотици хора. Аз никога просто не съм очаквал, че е възможно някой да дойде. Но в Брюксел е пълно с хрантутници. Ние сме пратили там към 3-4 хиляди души, които ги хрантут и много здраво. Ама те са на секретарката... Ама те европейския бюджет. На секретарка... Ами кой дава парите в този бюджет? Абе ние малко се отчитаме. Абе няма значение, даваме. На секретарката, секретарката на секретарката. Там е мама си трака. Хрантути обаче... там, в Страсбург, не знам, както каза Ганчев, в Страсбург, и не знам къде още. Хрантути им администрации, като че ли сме Доналд Тръмп, разбираш има? А ние не сме, цялата държава не има пари колко Доналд Тръмп. Обаче ние хрантути им администрации. И тук хрантути им друга администрация. Въпреки всичко искам ти кажа, че дойдоха при мене хора, които бяха там в това и казаха, нещата наистина трябва да се променят. В смисъл хората мислят, независимо, че са от администрацията или от... Ма страшни хрантутници, бе, коти. Коцито Калги, между другото, казва, че в момента има някакъв подем, желание за нещо по-различно. Аз ще ви вижда повече избиратели пред клубните. Знаеш ли защо почна това нещо? Твоето обяснение, дали е заради задължителния вод, само да те питам? Нищо общо няма. Цялата работа е заради тия, дето дойдоха около ЦУМ. И дето влезаха в цяла Европа. Бежанците. А разбира се. Те не са бежанци, всъщност. Как, нелегални мигранти, да ги наричаме справно. Емигранти, имигранти, амигранти, умигранти, нямам какви мигранти. За мене това са неканени гости. Значи, откакто това нещо тръгна, хората разбраха изведнъж, че ние много хубаво си говорим за солидарност, какви сме готини да пазим кученцата, да пазим котенцата, да пазим гарджа. И изведнъж идват едни такива. И ти влизат в къщата и он ти казва, ще го приемеш. Е, няма да стане. Между другото, когато също има една доста ярка позиция, точно. Да, аз казах, че просто са нашественици, защото едно време нашествието се е правило с оръжия. Сега изведнъж нова форма, без оръжие. Абе, май не сме във века на любовта, да се върнем към... Той, да, не сме във века на любовта. Страхме да се обичаме, но все пак... Дойдохме все пак... на язденето. Да, все пак го чакаме. Не сме във века на любовта, просто поради факта, че може би 300-400 човека от целия свят са решили, че могат да стъпат на вратовете на останалите и да си правят каквото си искат с тях. Добре ли, как трябва да се реши този проблем тогава? Ами той според мен се решава, както се вижда. Хората казват не, няма да стане тази работа. Чакаме те известно време да им какво ще направиш. Следващия Защото той... Ще има справедливост, ще има възмездие, ще видим какво ще стане ние тук сега си. И да, добре, заповядай. Няколко имаше такива. Трябва ли да се стреля по границата? Да. Виж какво, ако има действително нормална ограда и нормална гранична охрана, за какво да се стреля? Не, ако някой атакува границата, това е закон. Сега, като дойдат те примерно 9 милиона някаква вълна, огън. Да, какво да направи? Не може да. Това означава, ако ти не ги отблъснеш, означава те, ще превземат и ще забият на парламента друго знаме, нали? Това си е вече става Крим, нали? И затова, ако обичате, не се минава без документи. Не се минава на сила, не се влиза по дупки и тайни дупки. През КПП-тата, ако някой атакува, имаме армия. Това е. Във връзка с това, което казвате за векът на любовта, да, действително, написано е в Библията, казал го е нашия учител, ако ти ударят шамар, обърни си другата буза. Е, много пъти го правихме. Но не е казал, ако те яздат 20 години, всъщност, какво да направиш? Още повече си. Просто смъкни ги на земята и ги наври в такава дупка. Каква беше? Да? Ебе, аз съм яздил много. Коня просто фърля и това е положението. Да. Прасва едно чифте, пръдва, гръмко и падаш. И отиваш на кино. Това е положението. Умръзна ми вече. Идва, аз ще оправя. Айде не. Пак другия. Не. Добре, сега се върнем и към малко, защото можем спокойно да говорим за американските избори. Сега, ако бяхте на мястото на президента, Сашо събираше и подписи за да се кандидатира за президент преди години. Е, имах 6%. В Америка ли? За американски? Тук, бе. Имах 6% при едно проучване, верно, че преди лятото. Ама какво от това? Те проучването зависят и от други, не само климатични. Защо не беше регистрирано това, не се базихахме. Да. Обаче по едно време имаше хора, правиха едно, 6% се оказа. Чи се кефат. Щеше да кеш-аутнеш много, ако се беше регистрирал. На втория тур ще ги продам.
процентите. Стига са взимали от мене и взема аз от тех. Те станаха те такива. Колко трябва да върви глас, че след малко, между другото, пак имаме един разговор, който ще се върти около продажбата на гласове. Не знам колко трябва да върви. Трябва да има, според мен, като в менюто. Влизаш. За тия 6%, да. За да го ги дам на некои за балотаж, трябва да дойде с куфар, който не мога носи сам. Това е. С помощник. Защото да. Инак, той като отиде там, той ще ги изкара за една година по 10. Те затова отиват. Лапалома. Добре, ако бяхте на мястото на президента, как щяхте да лавирате между САЩ и Русия? Сашо. Ние с Русия не може да се караме и с американците не може да се караме. Сега виждате Росен Плевнелиев, който упражнява правото си на глас. Когато излезе, ще го пуснем, разбира се, да чуем какво казва все още държавния ни глава. Това в България ли се случва или в Америка? България, бе. Тук си, те не ме го вземат в Америка. Така ли? Не. Мислиш? Сигурен съм. Значи с Русия трябва да си върнем там, де си продавахме цигарите, гроздето, доматите, краставиците и всичко. Това пазар насищане няма. Няма какво се кара без руснаците, те нищо не искат от нас. Обаче, ние сме в Европейски съюз. Това е. Аз мисля, че все пак трябва да има един човек като Орбан в България, който да каже следното нещо. Вижте, това е нашата страна. Ние искаме да сме добре с вас и с вас, обаче не се качвайте на вратовете. Да, точно така. Ако купуват, да купуват нашите неща. Ако не, довиждане. То не е само до търговия. Доста сте се радикализирали преди. Бяхте по... Значи радикализиране идва от думата корени, а като завръщаме към корените, отново стигаме до любовта. Добре, защото... като гледаме как излезе Росен Плевнелиев, да направим една бърза оценка на досегашните ни президенти. Като излезем вече, ще го пуснем и така. Може би... Да? Желю Желев беше експеримент. Той беше първият, трябваше да се види какво може, какво не може. Най-добрият за мен. Да, забравяме, че той махна оградата. Да, за мен е много важно. За мен е най-добрият Петър Стоянов. Президент. Ами, то, какво ти кажа, няма съвършен човек. Всеки е направил нещо. Кой добро, кой зло. За тая страна въпросът е, че тя оценката след това идва някъде горе. Колко добро си направил всъщност на народа си, след като си бил на тази позиция. Ама Коцка, горе като умреш ли или как? Ами то това ли имаш от сега. От или сега горе случва. Некъде в НАТО? От сега се случва. Защото над нас се появиха много етажи. Преди имаше Бог. Сега, да чуем сега Росен Плевнелиев. Има ли нещо, за което да се притеснявате днес? Не. Вижте, първо, днешният ден е ден на избори за президент и вице-президент на Република България. Аз гласувах. Надявам се българските граждани да излязат масово и да гласуват. Нека гласуват независимо, по съвест, мъдро, активно. И нека се поздравим тази вечер с избран, легитимно от народа, с едни честни и почтени избори, един нов държавен глава. Това за мен е най-важната цел, която всички ни трябва да се поставим днес. А не да влизаме в, бих казал, излишни за днешния ден специално сметки, какво би могло да се случи от тук нататък. Днешния ден е ден на избор на президент и вице-президент. Да гласуваме активно, да гласуваме мъдро. И нека да поздравим победител лично аз. Още тази вечер ще се обадя на един от двамата кандидати, който е получил доверието на народа, на избраният кандидат. Ще го поздравя още утре, ще го поканя в президентската институция. И то некъде идея в работния кабинет на държавния глава да заповяда в удобно за него време да започнем да работим заедно. Като държавен глава аз си поставих приемствеността и надграждането като основен приоритет на президентската институция и много бих се радвал това да продължи и за напред. Ще седнем заедно с новият президент, ще му разкажа по текущите задачи, по структурата, по организацията. Ще бъдем заедно. И аз мисля, че това ще бъде добър сигнал и към гражданите. При определено стечение на обстоятелствата, вие ще станете ключовия човек в държавата отново. Ако трябва пак да се прави служебен кабинет, пак ще ви попитам, имате ли сили за това и ще го направите ли заедно в хипотезата с новия президент? Имам и силите, имам и опита, и знанието, но нека да бъда много ясен в днешния ден. Ден за избор на президент и вице-президент.
Ако България в следващите дни, по решения, които не зависят по никакъв начин от държавния глава, влезе в политическа криза, тогава ще правя следните много ясни неща, които и до сега съм правил пред целия народ. Първо, ще спазвам Конституцията. И разпоредбите, и духа на Конституцията много ясно са разписали какво прави държавния глава в случай на криза. И аз съм сигурен, че отново ще ни помогне върховенството на правото и на Конституцията, за да минем по един достоен начин, ако се стигне до политическа криза. Второ, ако се стигне до политическа криза, което означава оставка на правителството и гласуване на оставката на правителството в Народното събрание, това още не означава парламентарна криза по никакъв начин. Конституцията много ясно задължава държавния глава в режим на консултации с политическите сили, с гражданското общество, с институциите да се намери начин, така че политическата криза да не се превърне в парламентарна криза. И тук, разбира се, политическите партии, единствено те, и зависи само от тях, разбира се, от изпълнителната власт, да се търси начин за намиране на устойчива формула, защо не и в рамките на съществуващото Народно събрание. Рано е за служебни правителства. Аз имам своят и опит, и възможност, и способности да се справя. Минах през не една криза, но много ми се ще да вървим по Конституция. А Конституцията казва именно това. Ако има оставка на правителство, консултации, полагане на усилия от всички за намиране на правителство в рамките на съществуващото Народно събрание. И чак това вече ще видим. Аз съм готов в режим на консултации и на диалог с всички. Ще покажа още веднъж. С всички. И с гражданското общество, и с политическите сили, и с новия президент на България, новоизбран, и с изпълнителната и законодателната власт, да изминем този път. Лично аз съм го заявявал много пъти. Съставането на служебно правителство за мен не е само цел. Не е само цел. Моята цел е да има стабилност в държавата. Институциите да работят към днешна дата. И парламент, и правителство работят. На едно изречение за финал, съвсем кратко, какво бихте посъветвали отговорните политически субекти в България? Да си направят много внимателно анализа от този избор, който ще приключи днес. Какъв сигнал изпратиха гражданите към политиците на България? Кои са приоритетите, които те подкрепиха? Кои са проблемите, които изведаха напред и които политиците ще трябва да решават. От тук нататък все пак и темата с референдума, който мина. 3,5 милиона българи излязоха и гласуваха. Техният глас е много силен. И един от основните изводи, който българският политически елит трябва да се извади от проведения първи тур на изборите, е именно и този, че трябва желанието на гражданите, масовото участие на всички в референдума да доведе и до своите конкретни резултати. Именно за това отново ни трябва работещо Народно събрание. Благодаря ви. Благодаря. Успех желая на всички. Това беше президентът. Така, това беше Росен Плевнелиев, който упражни правото си на глас. По традиция, както и на първия тур, той говори най-дълго. Последни думи. Точно това не ми се иска повече никога да се случва в България. Хора, които говорят думи, зад които не стои абсолютно нищо. Хора, които само говорят, нищо не правят и над тях се виждат някакви конци, които отиват нагоре. Саш. Нито един не чух в цялата предкампания да каже дума за култура. Нито един. 20 и няколко беха. Как ги не беше срам? Говорят за демографска криза, говорят за, че хората си отиват, ние ще върнем. Пичове, това минава през култура и образование. Как да ви го набием у главата? Да не забравяме, че и ние може да ги язним. И да отрежем най-накрая конците. Дай Боже, наистина надявам се, че този път по някакъв начин, както там казаха преди малко, даде народа ясен сигнал, че иска да отреже конците.